ето хората спортуват, тренират по шосето, а ние приканени от хубавото време, което се очертава този ден, с група ентусиасти потегляме в търсене на нови приключения по междуселските пътища, както винаги бягайки от гадния трафик. Потегляме към пещера Съева Дупка, но си избираме малко по-заобиколен път, не стандартния през Мездра и Роман, а през едни селца Старо село и Струпец, като между тях има едно място гара Струпец, което Google упорито ме връща обратно. И ето защо. Пътят не е черен, пътят е затворен и е в някакъв от ремонт. Както и да е, преодоляхме го без происшествия и след това си беше прекрасен, без абсолютно никакви коли. Не. Не. Наближаваме Роман от високо и вече, понеже е обяд, започваме да се оглеждаме за нещо за хапване. И така спираме в село Хубавене, в което очудващо има бистро. Има някакво мероприятие, но за нас има кебабчета и салата. Какво по-хубаво това? След това продължаваме към село Караш и почти изчезналото Средни ръд, където попадаме ето на този супер готин висящ мост с гледка над река Малък Искър. След това продължаваме по пътя към Ябланица, разбира се, като избягваме всякаква среща с магистралата. И така стигаме до пещерата Съева Дупка, често наричана подземната перла на България. Счита се за една от най-богатите на образование пещери в страната. Тя предлага истинско пътешествие в един приказен скрит свят, оформен от природата в продължение на милиони години. Пещерата е формирана преди около 3-4 милиона години. Името ѝ е свързана с местна легенда от времето на османското владичество. Според преданията, двама братя овчари, Съйо и Сейо, открили входа и случайно я използвали, за да се укриват от турците. Пещерата разполага с 5 зали: Купена, Срутището, Хармана, Белия замък, Космос. Просто е много красива и ако се отбивате в района, е хубаво да я посетите. Много, много красива пещера. Намира се близо до село Брестница в община Ябланица. Оттам продължаваме към основната дестинация, която си бяхме набелязали, а именно село Ъглен, за да разгледаме така интересните скални образования. Най-интересното от тях, характерното за мястото, е скален мост Арката или още Дупката. Беше доста трудно да откриеме, както виждате, с малко падане. Има едни указателни табелки, ама са доста скрити. Това е естествена скална арка над река Вит до така нареченото село Ъглен. Уникално красиво е. Много готино място за снимки. Ако знаеш правилната пътека, е доста лесно достъпно. След като разгледахме арката, починахме малко. Беше време да се връщаме, но на връщане решихме да потърсим дядо Вълко, който е Вълко Димитров Михайлов. Всъщност търсихме паметника на партизанския отряд дядо Вълко. Той се намира до село Сухаче, но естествено и тук ни отне половин час, за да намерим път до самия паметник, който всъщност е извън селото и всички подходи към него са доста обрасли. Въпреки че имаше табелки по проекти, пешеходни маршрути и така нататък. Не.
няма. След няколко неуспешни опита научихме правилния път на там. Разбира се, не много лесно проходим. Самата статуя е доста внушителна. Някога било готино място за разходка. Сега, за съжаление, е доста запустяло. Както и де, успяхме да го намерим. Направихме малко снимки, кратка почивка и потегляме обратно, че започва да се свечерява, а ни чака доста път. И така, това беше.